Днес в предаването Фолклорни пътешествия ще ви запознаем с един бележит габровец. Той е виртуоз, отдал живота си на музиката. Човек, който умее да събира даровити хора и да създава с тях изкуство. Днес ще станем част от юбилейната вечер на Димитър Кротев. Тя се провежда не само в родният му град, но и там, откъдето е тръгнала стремглаво нагоре неговата музикална кариера. Дом на културата – Емануил Манолов. Историята на живота му е спъстрена с много предизвикателства и много приятели. Едно такова е приятелството му с Радка Ангелова, директор на Дома на културата – град Габрово. Кога ви се пресрещнаха пътищата с Димитър? С Кротев пътищата ни се пресякоха още в далечната 82-а година. Той още тогава се славеше като един от най-известните, най-добри акордеонисти на нашия град. Какви бяха вашите първи впечатления за него? Първите ми впечатления за него като човек бяха, че е изключителен музикант, изключително принципен, с голяма любов към музиката и към това, което прави за хората. През 2012 година тук сте организирали една външна сцена. Разкажете ни малко за това мероприятие, пак е свързано с неговото име. Именно на него посветихме първото си мероприятие, защото заедно с ръководителя на ансамбъла и хореографът Цвятко Василев, те за първи път влизат в сградата на Дома на културата. Денево хоро е едно от емблематичните произведения на Кротев. Идеята за музиката идва от песента «Деню ма люби», която е характерна за Габровския край. В този богат музикален концерт цялата музика, която ще строи от сцената, е с автор Митко Кротев. Имам удоволствието да ви представя Димитър Кротев, композитора, човека, личността, поради която днес всички сме тук. Разкажете, как тръгна вашата страст към музиката, към фолклора? Ами, съвсем рано, и то тогава нямаше с какво да се свири. Свирех на една устна хармоничка, последствие родителите ми разбраха, че нещо ще се получава и ми купиха един акордеон 12 баса. И така вече аз бях в училище и оттам започнах да правя участия.
Съответно, минах през школите, всички видови школи за тая възраст. След това дойдох в този прекрасен дом. Хореографът Цвятко Василев ме прие в състава като хорепетитор. И от тогава до сега близо 50 години съм тук в този дом. И се правя по нещо. Виждаме, че вашият живот ви среща с много хора, свързани винаги всички с фолклора. Във всички тях сте оставили едно много добро впечатление като композитор, като човек. Какъв човек сте вие? Силно е да си кажи композитор, но все пак се опитвам тук да използвам нашия местния фолклор. И много танци сме правили на тази тема и много музика съм поднесъл на съставите, които участват. И така, много интензивен живот във всяко едно отношение. Много може да се разправя. Няма да имаме толкова време. Коя беше първата мелодия, която композирахте? Ръченица. Не е песен. Разбирате ли, това е една ръченица българска. И това е характерното на България. Българската ръченица. Тя, независимо в каква област е на страната ни, като се каже ръченица, всички я знаят. А други хора има, които са специфични за дадена етнографска област. И те са, разбира се, не се знаят от всички, по-точно. Освен в ансамбъла е водил също така и
вокална група. Вие сте запозната с тази част от неговият живот. Разкажете малко за нашите зрители. Вокалната група е участвала на много фестивали. Говоря за вокалната група още при завод Буря. Днес се радвам, че присъстват всички негови, които ще бъдат певици от групата, певици от ансамбъла, нашата солистка, която също е започнала, нали, работа с него в Дома на културата, Иванка Дончева, която ще чуем тази вечер. Негови приятели, акордеонисти, които той е обучавал, негови ученици, всички негови почитатели са тук тази вечер. Сега ще имаме възможност да чуем юбиляра с една от певиците от онова време. Кажете ни малко повече за първата ви среща с Димитър Кротев. Ами аз мисля, че самодейците се сбират без да искат. Нали, събира ги песента. С него се познаваме още от 1965 година. След това той ни стана ръководител на певческия състав към завод Буря Габрово. Бях хоноровен изпълнител в Просъюзния дом на културата, който е към Цятко Василев, който беше танцовия състав. Ние бяхме три солистки тогава там, са под негово ръководство. Прот ли беше ръководителят Димитър? Добър беше. С една дума беше добър и много добре се разбирахме с него, където продължаваме и сега да се разбираме. Разбира се, щом продължаваме да пеем и наедно и да се движим наедно, въпреки годините ни, които са натрупали. Но действително е много добър. Чучур келемаро, за врачу ваташтиря, чучур келемаро, за
Повече от 40 години приятелство и съвместни участия събират Митко и Иванка на сцена. В живота на музиканта настъпва тежък прелом през 1997 година, когато го порязва тежък инсулт, вследствие на което той губи едната си ръка. Напуска го и любимата му спътница в живота Тотка, която сякаш е била кормилото на неговия живот. От отчаянието го спасява музиката и приятелите. Един от хората, подали ръка на Кротев след тежките удари на живота, е Иванка Дончева. Той претърпя заболяване и аз бях една от инициаторките, които да го въздигна пак в песенното му творчество. Понеже ние имаме състав фолклорен формация Веселина в град Севлиево и го поканихме в началото да дойде при нас в Севлиево, при нашия състав. И така той стана наш приятел, наш близък, който, разбира се, си възстанови това, което беше позагубил от страданието си. И много често се виждаме, много често сме участвали на концерти с нашата група формация Веселина в Севлиево, както и тук в Габрово посещаваме някои изяви. Продължаваме и за напред, разбира се. Всеотдайността към музиката Кротев успява да внуши на десетки хора, с които работи. Нещо повече, в последните години той така нахъсва младите творци на Габрово и в частност битбоксерите, че днес те също се включат в юбилейният му концерт. Момчето, което виждате на сцената, отскоро работи с юбиляра. Той не е от Габрово, но е тук, за да покаже своето уважение и да поздрави даровития творец. Случайно тук пред днес есето се провеждаха някаква среща от цяла България на битбоксерите. И аз бях там, послушах малко и викам, тези момчета аз мога да ги използвам. Никак не е лесно, между другото. Тези объркани тактови, смесени тактови, равноделни и неравноделни, няма нещо, което да не го знаят вече. Ще чуете интересни неща. Как се работеше с тях? Много хубаво, защото те имаха желание да го направят. Как започнахте с битбокса? Ами аз се запалих преди 3 години и половина. Гледах едно клипче на шампиона за 2011 за България, Искрата, Искрен Тончев. Мъчих се, не ставаше до първата половин година някъде, не се получаваше нищо, обаче трябва да се упорите, всичко става. Да разбирам, че сте самоуки. Ами да. Двамата ли? Ми, по-скоро при мен е почна малко по-различно. Аз видях едно клипче в интернет и оттам се запалих и почнах уроци от интернет директно при нас. Понеже аз от повече време, от 7-8 години прави бокс и при нас беше малко по-различно. Там всеки се учи сам и така нататък. Не се виждахме толкова често. И понеже в момента има повече, нали, състезания, благодарение на тях се виждаме с другите хора, които правят това нещо по-често и така. Вас двамата битбокса ли ви събра? Ами да. Как ви срещна битбокса с Димитър Кротев? Димитър Кротев ни откри преди 4 години.
Мъчихме се да направим нещо заедно, получи се и започнахме да работим заедно. Аз тук съм по покана на него. По принцип с него нямаме никакви общи работи все още, надявам се да имаме. Покрай едно известно предаване, национално, там се запознахме, София. Как се работи с Димитър Кротев? Еми много добре, в смисъл, човекът си музикант, разбира се от нещата. Понеже и аз съм музикант, бих казал, че много добре се справя. Добре, трудно ли е да се изпълнява битбокс в размерите на фолклорната музика, които са така малко по-трудни, по-неравноделни? Вие правите битбокс на дайчево, на пайдушко, на различни размери, което не е много лесно, но за битбоксери как? Трудно, лесно, как е? Ами, един битбоксер трябва да е ритмичен, евентуално, нали? Ако не е ритмичен, не става за битбоксер, и ако си ритмичен, няма никакъв проблем за всеки един ритъм. Къде черпате вдъхновение за музиката, която правите? Бих казал различно. И от хората, и от спомените по тая музика, стари музиканти. И бих казал и в сънищата. Някога почвам на майтап. Тук има едно изпълнение, инструментал, който аз ще го направя. И седнахме да пием по една ракия с моя приятел Иван Ковачев, който свири в новото веселие. И така се получи, че за един час направихме едно хоро. И го кръстихме Базиклийската. Така се ражда музиката. Не знае човек кога ще му звънни звънчето и да каже действай. Thank you.
Дойде време за кратко прекъсване. Останете с канала на Дестинация България.